Катя Мачева, председател на 9-та секция в град Карлово. Госпожо Мачева, колко гласоподаватели има във вашата секция? Това е една от големите секции. Да, това е една от големите секции, 769 гласоподавателя. Към момента, когато е колко часа, около 11 без 15, колко хора са гласували, какъв процент? Към този момент процент не се ангажирам да кажа, около 90 човека са гласували, не около 90, като машинно, на машина 20 човека и 70 човека са гласували с бюлетина. На машина гласуват предимно млади хора ли? Не. За мое учудване гласуват повече средна възраст и възрастни хора. Младите предпочитат бюлетината. Традиционно, интересно. Кога ви бяха доставени машините в област Пловдив? Някои общини имаше известно забавене, през нощта бяха доставени. Бюлетините или машините? Машината. Машината беше доставена към около 3 часа. 15 часа. Не, 15 часа след обед. Сравнително на време ни беше доставена машината. Питам, защото, например, в град Садово с нощи до късно нямаха машини. Има ли някакви жалби, оплаквания във вас, при вас? Не, към настоящия момент нямаме жалби, нямаме оплаквания. Изборният ден тече спокойно. Отворихте на време? Отворихме на време. Първият господовател дойде в 7 часа и 5 минути. Кой беше там, можем ли да кажем, като възраст? Като възраст беше около 60 годишен мъж. Благодаря, лека работа на цялата комисия. Благодаря ви. Лека работа и на вас. Карловският скулптор Димитър Бакърджиев. Господин Бакърджиев, за какво гласувате днес? Здравейте преди всичко. Аз не съм пропускал избори, на които да не гласувам. Първо смятам, че това е моето задължение и гражданско право и смятам и за напред живот и здраве да гласувам, когато има избори, защото всеки има някакви предпочитания, всеки има някакви идеали, ценности и стремежи и той гласува за тях. Вие конкретно за какво гласувате? Конкретно няма да кажа номер. Не ви питам номер. Да, конкретно каква промяна искате? Искате ли промяна? Какво очаквате да се случи? Трудно ми е да кажа. България върви по принцип по прав път, но все има какво да се желае. Все има какво да се желае и може би за тези малки детайли, които трябва да се изпълнят от нашето общество. И аз винаги съм подкрепен с мислите на Левски, и винаги съм смятал, че неговата мисъл да бъдем равни с другите европейски народи трябва да бъде в сила и да се изпълни по най-добрия начин. Кметът на Карлово, доктор Емил Кабаеванов. Господин кмете, за какво гласувахте днес? Първо да кажа, че поздравявам всички български граждани, които си отделиха от времето в този дъждовен ден да дойдат и да гласуват. Защото без нашия глас не е редно да се определя бъдещето управление на България. Аз гласувам за едно управление, което ще реши проблема с коронавирус кризата и ще започне икономическото възстановяване на България и хората ще живеят един по-спокоен и по-сигурен живот. Към момента, в който ви записваме, около 11 часа висока избирателна активност в Карлово. Не знам как и в общината, вие ще кажете. Сравнително към 10 часа резултатите са около 8% избирателна активност, която е сравнима с активността на местните избори. Тоест поздравявам карловци и гражданите на общината, че са активни в този важен за нас ден. Защо, господин кмет, е важно да се гласува? Всички политици отправят този призив месеци наред. Важно е да се гласува, защото колкото повече граждани участваме в изборите, толкова по-висока е легитимността на следващия парламент, а оттам и легитимността на правителството, което този парламент трябва да излъчи. И разбира се, това е предпоставка за успешно управление. Всичко хубаво.